Тази вечер около 19.30 протестиращите блокираха булевард Цар Освободител и площад Независимост за 68-ми път. Демонстрантите са категорични. Няма да преговарят с премиера, каквото предложение направи Борисов в последните дни. Той трябва да се вижда. Само колко е отдалечен не се вижда. Нали, смисъл, тунел, както има вход, така има и изход. Няма тунел без изход. Всеки ден се вижда светлината в тунела. Чакаме оставката на шофьора на джипката и на господина с каскета. И тази вечер на фасадата на сградата на парламента бяха прожектирани изказвания на премиера и други политици. А основната тема на протестиращите беше решението на съда за лидера на ВОЛЯ Веселин Марешки. Присъдът на втора инстанция на господин Веселин Марешки, който доволно подписа конституция, която не е чел. За сметка на това, вече на втора инстанция е обявен за виновен в изнудване осъден на 4 години затвор. Ще видим какво ще каже третата инстанция, но така или иначе съда също застава със своето компетентно решение. Много не ми се вярва да го вкарат зад решетките. Все пак всички знаят в каква държава живеем. А и докато е полезен на управляващите, няма да го изритат, няма да го вкарат затвора. По същото време, но пред Националния дворец на културата се проведе и контрапротест с искане за импичмент на президента. Импичмент на разединителят на нацията, Румен Радев, разбира се, пълна подкрепа за полицията и техните семейства, нека да спре насилието, нека да спре кръвта. Просто сме тук, за да покажем, че има и друга гледна точка, че се искат и други оставки, а не само на правителството и най-вече на главния човек, който разедини народа, именно Румен Радев. Не желая да бъда върната 40 или 50 години назад по време на комунизма. Това, което господин Радев се опитва да направи, е да ни върне обратно в комунизма. Протестиращите изразиха и подкрепата си за действията в борбата с престъпността на главния прокурор.